Ето това е скулптура на Роза Дамасцена и тя е направена от месинг и тя имитира Роза Дамасцена. И затова не ни липсва чак толкова много. Ако искате, мога да ви снимам пред скулптурата на Роза Дамасцена. Оттам нали пече слънцето, така че предпочитам от тук да ви снимам. И така. Ето това е втора градина. Ако искате, може да обиколим кръга на розите.